Сега една обезпокоителна информация. Дори разрешените ета в храните и напитките може да са опасни за здравето. Български учени доказаха, че така наречените безопасни ета всъщност увреждат клетките и създават огромен риск за рак. Живко Константинов работи по тази тема. Здравей, Живко! Добър вечер! Това е ябълков сок. Етата, които съдържа обаче, буквално залагат бомба в организма ни. Най-жестоките убийци се оказват от светителите, а те са в изобилие в газираните напитки, сладките, соковете, тортите и какво ли още не. Добре е да запомним следните от светители. Еритрозин или Е127, индиго кармин или Е132 и фаст грин или Е143. Консервантът натриев нитрит или Е250, както и добавката кофеин, много използвана в енергийните напитки, и 4-аминоантипиринът с широко разпространение в фармацевтичната промишленост. Всички те са опасни за здравето ни. От светители, консерванти, емулгатори, стабилизатори. Етата са навсякъде. В тази адска жега реших да отоля жаждата с една студена лимонада, но щом се зачетох в етикета и хилядите ета, които съдържа лимонадата, май е по-добре да изям етикета, отколкото да изпия съдържанието й. Учените от лабораторията по молекулярна генетика доказват, че за да са безопасни, етата трябва да са в дози от 10 до 100 пъти по-малки от нормативно приетите. Методът на изследването, който българските учени са използвали, е хиляди пъти по-чувствителен от досега използваните и открива потресаващи истини за етата. Предизвиква патологични промени, заболяване на клетката и целият организъм. Може да доведе и до рак. А дози на етата по етикетите няма да видим никъде. Дори смятаният за безопасен консервант натриев нитрит се оказва опасен. Добавя се в консервиране на меса и особено за колбаси, особено трайните колбаси. Силно оцветените храни и напитки също са сред опасните. Някои шарни бомбони, някои пасти и сладоледи и торти. Силно оцветените в червено, синьо, зелено и жълто. Това нещо да го видиш в торта, това е просто ужасяващо. Съвета ми е никакви торти с снимки. Не е работа на потребителя сам да се рови в етикети, да се рови в справочници, в таблици. Ганета е сред хората, които се опитват да накарат институциите да се размърдат. Министерството на здравеопазването ни караше да внесем 18 стотинки, да ходим по някакви дълги процедури. След месеци чакане получават становище от Европейската агенция по безопасност на храните. Всички знаят, че са вредни тези ета, но никой нещо не прави по въпроса. Да, това за мен е шокираща новина. И след като Европейската комисия знае за това, въпросът ми е защо те не намаляват дозата, която е изискуема. За новините на Нова, Живко Константинов.